Здравейте, пичове, аз съм Шерл Хекс и както виждате, днес играем Hello Neighbor и продължаваме с нашето диво съседче. Така, предния път, какво установихме, че реално може да се качим доста нависоко. Някой ми беше казал за нещо в хладилник ли, какво беше, леле мале, забравих го. Дем! Добре, все тая. Така. Той пич сигурно сега си е монтирал камерите. Така. Мен той не ме бърка. Дали само се чудя. Я видим това дали мога да го... Оле, мале, кафето да... Бум! Найс! Така. Готови ли сте за атака? 3, 2, 1. Газ, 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 газ! Ай, той път тука! Бастун мръсен! Кво правиш ти там, бе? И сега с гумата ще фрасна. Не базикам се. Нима виждаш. Нима виждаш. Аз съм бомба невидимка. Ха! Нещо му чу гласа. Така. Така. Трябва да си отворя една вратичка. Не успях да целя прозорца. Газ, сине! Сине, газ! Не! Газ, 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 газ! Капан! Забранено за пистолети? Ама аз имам ли пистолет? Така, о! Штанги! Ще са помпам. Колко яко. Така, сега да разгледаме на спокойствие. Да. Ах, твоята сенчица, видяма, деям. Не ме виждаш! Не дай! Изчезни от живота ми! Брат, ще ти дам щайга! Рапусти! Дръж! Мене ме няма. Къде отиде ме бастун такъв? Тути! А! А той тук. Хам. Рите кашони! Ама той дали се разкара някога? Успокоиха се водите. Така. Оу, oh, yeah. Get wrecked, bitch! Така. Заключено, колко яко. Бре. Оооо, има ръчка. Естествено, заключена вратичка. Окей. Okay. Ми да дръпнем ръчката пък. Чакай. Е! Братле, спокойно. Само спокойно. Някаква ръчка дръпнах. Нищо не съм направил. Keep calm. Така! Не си донесок нещо да щупя прозорците? Фак! Трах хвърля торчето! Ми не, ама... Не иска да щупи, чакай! Трябва повече май! Ух, къде отиде са? Не ми кажа, добре тук е! Ох! Земи де!
Абате Пешо, къде си? Добре. Тук моли да вървя. По това без да падна. А, добре, вървя без да падам. Той е долу. Леле, леле, мале. Изкачихме Еверест. Така. Мисля, май ще трябва да направя скока на живота си. Оу, да, бейбе. И тук е отворено. И сега какво имаме? Стая пълна с тайни. В нея има стол. Оу, да. Лети, лети, столче. Така. Уля-ля. Уу, интересно, имам още един чадър. Ма на мен не ми трябва този чадър. Къде сме сега? Леле. Оу, заключена стая. Интересно. Добре, много стаи са заключени, моля да погледа. Оу. Не мога. Неп. Трябва потърся ключ. Така. Добре, добре, добре. Охо! Охо! Там виждам нещо интересно. Така! Това пък за Бога какво трябва да бъде? Я да видим какво имаме тук. О! Това е онази забранената стая, да! Тук имаме още една стая. Интересно тя пък коя е? Я да видим. Каква стая си ти? О! What? Добре. Ау. Ау. Хей! Ще падна. Интересно. Кой избор да направя пит? О! Кой избор да направя? Защо изобщо питам? Кой ми дърпа вратата оттам? Вау! Ме страх да ходя на там. Съжалявам. Ами... Ау. Нека отгледаме. Не! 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 Какво ме зяпаш, бе? Защо няма осветление? Ти попаднах аз! Мале! Пичове! Тук има ключ май! Я! Не знам! Тая къща просто е направена огромна... Няма ключ! Къщата е толкова голяма, че просто аз и нямам шибана идея! Добре! Штрак, штрак, жички. Добре, добре, добре. Просто трябва да разуча цялата къща. Пък тогава да потеглям. А, добре. Тук може да наредим щайгите. Така че да се кача на това чудо. Я. Добре, първо обаче да гледам какво има вътре, преди да съм си тръгнал. Там горе мога да се кача по принцип. Тук долу... Няма нужда да падам. Така. Да. Това си е същото. Проблема е... Ще ти чудо, много трудно, много трудно мога да го хвана. Заклещих се. Фак, чайте, трябва да разкарам тия неща. Трябва да разкарам тия неща. Имаме време, така че няма да бързаме. Оу, това не ми хареса обаче. Какво стана, бе? Нали го активирах уж? Добре. Топа заключено. Фак ит. Знаете ли, че мога да се кача там, май? Само че не знам дали прозорецът не е затворен. Я? Къде ми е чатъра? О, фак, как е долу? Чай, аз нещо съм си хвърлил чатъра.
Защо? Ще се караме. Ударих се. Направих много тъпа грешка да си изпусна чадъра. Ама чайте, този прозорец дори не знам дали е счупен, така че... Добре, счупен е. Така. Само да се качим. Айде! Искам да видя какво има там. Не ми се получава! Сега ще ми се получи. Виждате ли какво става, когато объркате нещо? Значи не може... Никога не е перфектно. Просто никога. Все някаква глупост тя стане, естествено този път ще забравяш чадъра. Нервите понякога прекаляват. Не! Къде ме изхвърли? Мале, можех да постарам тук да падна в оная дупка долу. Така. Абе, дали ако не... Не, с контрола не става. Добре, изнервих се. Просто се махам от тук, няма да се получи. Ще прегледам какво има тук, пък да видим. Добре. Ами, реално, от тук мога пак да се кача. Аз съм идиот! Изпуснах си чадъра. Евала. Добре, че това не си затвори това. Газ. Ай, той бе тука! Какво правиш бе? Бастун! Какво прави навън по това време? На втория етаж по-скоро. Тем! Бастун такъв. Ще дам аз една златна ябълка да си я пазиш, ама не мога да я взема. Защо куфъра ми е празен? Окей. Добре. Поне разгадахме малко от играта. Не малко, а доста. Окей, той тръгва нататъка. Което значи, че сега е най-удобният момент да атакувам. Така. Първото, което е това. Какво ме гледаш бе, парцал? Айде, чупка! Имаме ли поща? Нямаме поща. Така. Вече предполагам. Няма какво да ме проследи. Мога да бъда спокоен и да навляза в тези непознати за мен земи. Напротив. Още камери ли има? Проклет да си! Веднага дотичва. Твоята семка, я да ми дали си оправил задния двор. Чай, бързо. Е, сапа откъде ме видя? Само това искам да те питам, откъде ме видя? Къде? Ето го! Рън! Не! Попаднах в маслото му шибано загоряло, дето лепи като... Къде си ти шибаните камери, бе? Хиуоу! Is anybody home? Така. Тук са масълцетата. Сгапих. Та камера ня видях. Не. Оф, така са като почи стрика на губене направо.
Като почва стрика да ме хваща и става много, много лошо. Добре, добре. Не те знам на къде ще. А така, върви на майната си, не се връщай. Скок, подскок. You are funny bunny. Бързо! Газ, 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 газ. Ой, капанче! Хале, хоп! Аз съм идиот. Как мина през това, бе? Той па падна. Как мина през... Помощ! Прецакам прозорец! А, за бога! Как ще се бъгне точно на фенерчето ми, бе? А, не! Отврат! Не фенерче мое! Какво? Стара степ! Ела при мен! Не, защо такава раздяла? Защо светът е толкова коварен и несправедлив? А, не. Така. Така. А сега да видим. Ай, да! Але хоп! Фенерче! Къде си? О, ето те! Але, намерихте! Липсваше ми, брат. Така. Ядим ся. Преди... Какво направих? Аха! Преди ето тук сбърках. Добре, добре. Разбрах. Не сбърках и сега. Просто тия. Не! Стигаме за мерва, бе. Там явно не стигам. Окей. Да се надявам, че няма да е оправил прозореца. Не го е оправил. Прекрасно. Направо скачвам на втория етаж. Аре де! Ей, капан! Капан! Вей! Вей, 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 вей! Вътре! Вътре! Махни това, бе! Е, стига де! Как па разбра, че съм тука? Отчаивам се. Мечтите ми приключват. Толкова много успях да разгадая и накрая се провалих. Защо, Костче, ти си виновно? Чай са, щупя другия прозорец, той вече го научи. О, хайде де, хайде де, хайде де, газ, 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 няма, няма как да ме хване, нали? О-оу, камера. Коя тераса е тук? Не ме интересува коя тераса е тук. Скачам. Къде съм, бе? Аре! Аа! Лаза! Лаза! Не! Отвори! Отвори! Къде ще ме мяташ, бе? Клоши. Искам тоя ключ. Стата с леглото, да! Това е! Спри да вибрираш, бе. Какво? Как? Къде? Тая игра ме мрази. Това игра ли? Това е ад. Така. Да видим. Имам стол. С неговия стол по неговата глава. Ей, ей. Капан не виждам? Не. Кам. Окей, качихме се тук. И сега пак няма с какво да щупи и трябва да си ползвам фенерчето. Не, този път падна отвън! Ах, проклета си! А, не! Вече нямам фенерче официално. Бай бай. Рип мечти. Рип мечти, рип фенерче.
чайца. Добре. Пичове, време е за много сериозна работа. Време е да разбудим тайните. Чайца, какво направих преди, че... what the fuck? Аха. Ето там скочих преди. Да. Мале, шах да фелма. Така. И... Охо! Такам. Тука защо не мога скача, бе? Фак, чайте. Айде де! Ама... Тем! Искам да се кача... Пусни ме! Стълбата не ме пуска! Аха. Добре. Това е тая грозната стая. Там се пада при леглото. Ох. Ама, ей тука ще скоча са. Леле мале. Бутонче тук, бутонче там. Штрак. Заключено. Ама, айде да отключим ако искате, а. Дръп. Пуши. Премести се. Бре! Бре, че той нече ниска. Прецакана машина! Прецака ми живота. Дай сега кво? Оле! Маса ням... Не! Я! Аз да се кача от първия път. Как така, бе? Нямам фенерче. Яко. О, камера! Не го оцелих. Ами сега? Ами сега? Търно не е видял прозореца. Не го е видял. Окей. Ама аз ако се кача... Оле фак, бе! Дяме! Пичове, няма да стане работата. Трябва ми почивка, плюс че ми трябва нов план. Значи. Отключихме доста от стаите. Единствено трябва да кажа да стигна до онова легло и как да отворя на задната врата, че да си влизам по-лесничко. Та, дайте някакви съвети, аз отново ще се върна в предния клип да видим какво ми бяхте написали, че забравих някъде заключили, за какво беше, аз не помня. Та, благодаря, че гледахте, надявам се клипа да ви хареса, ако е така малко харесате, да оставите ви коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всички социални мрежи, може да намерите до описанието и бай-бай!